България заема първото място в Европейския съюз по брой на хората, които не могат да си позволят да отопляват домовете си. Такива са 34 на 100 от българите. За последните 12 години спадът е доста сериозен, след като през 2006 година 69% от хората у нас са казвали, че не могат да се отопляват достатъчно. След България в класацията се нареждат Литва, където 28% от хората стоят на студено. Гърция 23%, Кипър 22%, Португалия 19% и Италия 14%. Най-малко едва около 2 на 100 са хората, които не могат да си плащат за отопление в Австрия, Финландия, Люксембург, Холандия, Естония и Швеция. У нас последното поскъпване на парното и тока беше от 1 юли 2019 година. Средното увеличение на цената на парното и топлата вода беше с 3,53%. В София цената на топлото беше повишена с 3,6%. Най-голямото увеличение беше за топлофикация разград с 8,59%. В Враца цената се вдигна с 3,84%.